Здравейте! Само преди дни се проведе 9-то издание на Международния фестивал за младежки рок групи Green Rock Fest в Русе. И тази година събитието събра десетки любители, музиканти и техните фенове в града. Повече за музикалната среща на сцена между професионалисти и начинаещи ще научим от организаторът Мария Атанасова. Здравейте! Здравейте! Госпожо Атанасова, казахме, че фестивалът се провежда за девета поредна година. Увеличава ли се броят на желаещите да излязат на голямата рок сцена? Да, броят на желаещите групи се увеличава. Непрекъснато получаваме имейли и също съобщения във Фейсбук на групи от България, от чужбина, които искат да участват, да се включат в това събитие. Какви възможности разкрива това мероприятие пред тези млади хора? Тъй като на мероприятието каним известни гости и се събира голяма публика, младите хора имат възможност да се представят пред многобройна публика от Русе, от други градове на страната, от чужбина, и по този начин те получават нови фенове, предложения за други фестивали, за участие в други събития. Успяват ли любителите да намерят така своето място на рок сцената сред големите звезди? Да, те с голямо желание се подготвят и дори тази година едни от участниците в фестивала, сръбската група Алогия, свириха заедно с специалния гост Миленко Матиевич. Освен от Сърбия, гости от кои други страни имаше? Тази година имаше две чужди групи, от Сърбия, Алогия и Скарлет Аура от Румъния. А кои бяха българските представители? Имаше една група от съвсем млади рок-музиканти от Силистра, Нова Кейн се казваха, и две русенски групи, Born for Vengeance и Gunpowder. Какви са условията, за да може една група да се включи в този фестивал? За да знаят желаещите евентуално за до година, за юбилейното издание. Този фестивал е за начинаещи младежки рок групи. Те трябва да са млади, като нямаме точно ограничения на възрастта. Дори тази година бяха малко по-утвърдени участниците от Сърбия и от Румъния. Те са свирили с известни рок групи, с световно известни, като White Snake. Алогия са свирили също с стария Турунен на турнето. И изпращат ни техни лайв записи и ние ги преглеждаме, обсъждаме и ги включваме. Как утвърдените рок групи помагат на любителите на голямата сцена? Помагат с присъствието на техните фенове и самата атмосфера е толкова благоприятна за представянето на младежките групи, че те, предполагам, че получават желание за по-нататъчно развитие. Подготвяте ли вече споменахме, нали, до година юбилейното издание? Да, от сега го обмисляме. Искам тук да благодаря на Общинската фондация Русе, град на Свободния дух, които много активно ни помагат. Последните години те поемат организацията, поканата на чуждестранните рок-звезди и съответно с финансирането, което е много трудно за едно такова събитие. Благодаря ви, госпожо Атанасова. Ние също пожелаваме успех на инициативата и така много хора и любители да се включат в 10-то поред издание на фестивала Green Rock Fest до година, защото събитието доказа, че е полезно както за любители, така и за големите музиканти на голямата рок сцена.